Здравейте! В днешното предаване ще си говорим за... Всъщност, преди да ви кажа за какво ще си говорим, ще ви задам един въпрос. Нали нямате нищо против? Какво си представяте, когато чуете думата командос? Вероятно, силен, здрав мъж, униформен и така нататък, и така нататък. С оръжие и с какво ли още не е в акция. Но сега имаме една огромна изненада за вас. Ще започнем да говорим за командоси, а гостът или гостинката, която ще ви покажем, изглежда по съвсем различен начин от традиционния командос. Казвам добър ден и добре дошла на Йорданка Лазаринова, която е представител на Съюза на българските командоси. Добре, нали? Правилно визитката е. Правилно, да. Казах и освен госпожа Лазаринова, тук при нас е продуцента на предаването, господин Иван Кузманов. Добре сте дошъл. Ще кажете защо, какво търси в нашето предаване представител на Съюза на българските командоси. Колкото и изненадващо е да е за вас, ще си говорим за социални каузи. Как тази организация намира пресечни точки с неправителствени организации, с обществени организации и сдружения, за да работят в полза на обществото. Нали така? Точно. Вие ли намирате каузите или каузите намират вас? Обикновено каузите намират нас. Така се случва в последните няколко години и за пореден път се убеждаваме, че има нужда от такива организации, които да помагат на обществото. Има един момент, в който, когато държавата е пасивна, време е гражданите да бъдат активни. Ние следваме тази максима и така нещата се случват. Никой от нас не е като онзи френски крал, Луи 14 ли беше? Бъркам поредните. Номерацията им, който е казал, държавата това съм аз. Така че всеки български гражданин би могъл да каже, държавата това съм аз. Нали? Това имате предвид. Абсолютно. Българските съм граждани да действат в името и в полза на държавата. И що за организация е вашата? Какви... Явно има и дами в нея. Да, това не е тайна за никого, че в, не само в нашата организация, като цяло в структурите има доста жени, особено напоследък. Особено в Министерство на отбраната, доста така... Жени така изпъкват с много големи постижения. Жени генерали имаме също. Като цяло, нашата организация тук на територията на Бургас вече работиме близо 20 години. Се занимаваме с обществени каузи, като подпомагаме различни семейства, деца на загинали в системата на МВР. Изключително много каузи подпомагаме като цяло в нашия град. Пак казвам, каузите, както и вие казахте, намират нас. Представям си каква дисциплина цари в вашата организация. Няма нужда от много обяснения. Сигурно сте си подредили организационно всичко и действате бързо и дисциплинирано. Абсолютно. Как и в какво се срещнахте, къде се пресякоха вашите пътища с господин Иван Кузманов, за да имате общи каузи, общи инициативи? За първи път се срещнахме. Имаше една кауза. Училище Добрич Джентулов. Имаха нужда от пиано. То не е пиано, даже роял. И те бяха направили, как се казваше? Така, ще разкажа така, как изникна. По-добре ти го кажи. Няма да обяснявам цялата история на училище Добричинтово, което е в Бургас, защото тя е много тъжна тази история, как вземаха тяхната сграда, но пък за щастие ги обещатиха с друга сграда, макар че в момента се пребивават заедно с училище Йордан Йовков. Добричинтов има самостоятелна музикална къща. Заедно с моята приятелка Русица Ингьозова, която е възпитаник на училище Добричинтов, виждайки материалната база в това училище, на нас така като граждани, като хора, видяхме колко талантливи деца има, особено деца, които свирят на пиано, имат доста участия международни, но за всяко едно такова международно участие се налагаше да се снима клип на места, в които има роял. И така в нас роди идеята, че ние заедно можем да направим нещо, за да закупиме съответно този роял. И така спонтанно възникна в нас идеята да направим една хубава хоротека 2022 година, която хоротека да бъде в полза на... Точно така. Можем да го справим това тук. Дори от някъде се звъни. Това е века на дигиталните технологии, на комуникациите. Ние си водим предаването. Добре, така, тогава продължаваме. Хоротека. Ще игнорираме този звук.
Хоротеката, която направихме, 2022 година на 8 май в Бургас и се включиха доста хора в нашата кауза. Съответно, от доста клубове дойдоха да подкрепят каузата ни, както и господин Иван Кузманов беше сред нашите гости. Хоротека, какво имахте предвид? Хоротеката се получи изключително интересно, защото в НХК-то в Бургас поканихме доста възпитаници на училище Добра Чинтулов, музиканти, семейство Стойчеви, Панайоти Светелина Стойчеви, които са известни музиканти. Нали, няма да скрия, че Панайоти Стойчев е заместник директор на това училище, който също така подкрепи идеята. Диджеи, всички се отзоваха благотворително, за да пеят и да свирят за тази кауза. Идеята беше да тропнем едно хубаво хорце и в този момент, с каквито средства имам възможност, да помогне и да закупиме съответно рояла. Имахме и гости, общественици, както и господин Кузманов. И накрая така бяхме събрали една доста скромничка сумичка, но такива бяха възможностите ни. И господин Кузманов тогава, излизайки на сцената да поздрави нас като организатори какво сме направили, каза, че той ще поеме остатъка от рояла. И така започна нашата съвместна дейност с добри каузи. И така, за това беше добро началото на едно приятелство. Ами, както в... значи, там са събрали доста хора, които с огромно желание искаха да помогнат, но явно, че възможностите им бяха слаби. Аз като вече знаех какво представлява Добри Чинтулов, като история, като вече се познавах с заместник директора и Цветелина Стойчева, понеже тя е майка от нашото село, не на нашето село, ми даже ми са били съученици с майка. Аз вече бях, в мене беше болка, тяхната болка беше в мен. И понеже имам ги парите и реших да ги да помогна. И продължихме да работим с тях. Аз искам на нашите зрители и вашите зрители да кажа, ние не сме първите. Там Митко от пчелара, от Инджево и Вода, той построи, той им направи сцената. Защото Бургас, нали, най-добрият град за живеене, обаче няма средства да направи една сцена там, където да се изявяват. Той закупи и монтира пилона, където да се вее българското национално знаме. Тази година ние с госпожа Лазаринова поехме инициативата да подкрепим и Милка Андреева. Тя проведе един конкурс с песните на Милка Андреева. И на много, много добро мероприятие за Добри Чинтулов, и за Бургас, и за Милка, и за любителите на странджинската народна песен. В това събитие участват деца? Това, така ли, не ученици, само деца, или... но най-вече деца. Възпитаните на училището, пък и други, не само от Бургас, и от други. Имаше 80 души, които участваха в този конкурс, различни категории. Какво удоволствие изпитвате да видите, че толкова много, 80 души на едно място, които премерват своя талант, своя умение да пресъздават странджанска песен. Какво е удоволствие? Удоволствието е огромно. Толкова таланти на едно място. То не е за нас. Удоволствието е за целия град. Тези, които можаха да присъстват, но имаш и едно голямо неудовлетворение. Значи това мероприятие, гражданите на град Бургас не можаха да разберат, не само гражданите, но цялата държава, не можа да разбере от медиите за какво става въпрос, кой е спечелил награди, защото те 10 категории бяха. Нали, от най-различни възрасти, и хорове и така нататък. Всички се представяха и всички наградени бяха, много добре се представяха. Извинявайте да попитам за конкурса. Той е регионален ли или национален? Национален беше конкурс. Национален. Тоест от цялата страна могат да дойдат деца, значи, талантливи изпълнители на странджанска. Значи аз не мога да помня. Песни, песни трябваше да се изпълнят на госпожа Андрея. Аз не мога да помня имена, но госпожата, която е организирала всички такива конкурси в национален, тя самата каза, така обична публиката. Такова си отдаване на
Това за пръв път вижда. На изпълнителя. И така, любов към Милка Андреева. От всички останали там. И следващия момент, понеже ние като общественици, разбира се, отправихме критика към не към другите медии, ми е Бургаското национално радио. И тя добронамерена критика. Защо те не присъстваха? И резонният въпрос беше, защо при положение, че имаме радио, има 24 часа излъчва, едно такова голямо събитие да не се отрази. Защото край на краища националното радио харчи народни пари. Аз доколкото в някаква степен видях дискусията между вас и колеги от радиото, те обясняваха, че това е на конкурса е намерил част в програмната им схема. Това е, нали, вашата дума срещу тяхната, но вие казахте нещо много хубаво, ако позволите. Толкова всеотдайна изпълнителя и толкова всеотдайна публика. Мисля, че това е най-важното. Щастливите нека деца да и щастливата публика. Българското национално радио, Бургаското национално радио, кой е спечелил награда? Кога е спечелил? Колко са? Да посочат, дали ли са един от тия наградените? За съжаление... При положение, че Милка Андреева отива пред тях и им носи нарочна покана. За съжаление, тук ги няма колегите от националното радио и не можем да зададем този въпрос на тях. Може би в някой следващо предаване. Ама виж как, знаете, че те били поканили Милка Андреева. Те са я поканили... Не, аз видях дискусията между вас, да, в социалната мрежа. Да, ясно е, тяхната дискусия е лесна. Нямам никой нищо напротив да дойдем да дискутираме, пък те да ме извикат в радиото да дискутираме на тази тема. Така ще е най-добре. Те да ме извикат в радиото да дискутираме тази тема, да видим дали съм прав или не. Ако позволите да... Няма никакъв проблем, не, нека да извършим тази тема, защото тя мене много ме боли. Когато става въпрос за народни пари, мене много ме боли. Ма страшно много ме боли. Значи те харчат народни пари. Нещо, което е значимо за Бургас, страшно значимо, получили са покана. 24 часа се излъчва това програма денонощно. Там не знам колко, но аз поне мога да преброя 12 журналисти само. Хора, които държават, харчат народни пари. И следващия има едно такова мероприятие, те няма да покажат. Представете се, че вие сте майка на едно от децата, което взимало първа награда. И утре, в други ден, никъде по медиите не се съобщава Бургас. А те бяха 10 такива. Защо го имаме това радио? Ай, другите медии, те са платени, ще искат да им платиш. Това тук става въпрос за национално. Не мисля, че която и да е медия би искала пари да... Искат. Да я платят, искат, за да... Искат. И що никой не го отрази? Какво отразяваме днеска 24 часа? Ако това няма да отрази. И тук става въпрос за българската, странджанската народна песен. Да. За българското. До година ще има пак такъв конкурс. Ще има. Пак ще му помагате, освен, с каквото можете. Освен това, тя нека да каже, защото аз казах за сцената, обаче там, където трябваше да бъде комисията, трябваше да се изляе бетон. Нека да каже тя кога се изля, как се изля, що беше и т.н. Да, кажете, макар че някакво съоръжение... Не, никакво съоръжение не е. Това е просто площадката трябваше да добие някакъв вид. А където е бил самия конкурс, където се е повеждал? Да, повеждал. Там липсваха и пейки. Господин Кузманов също така отреагира с въпросните пейки, но като казвам отреагира, това не означава, че той отиде от магазина и ги купи готови. Не, той лично сам ги направи. Това му, въпреки че беше в жътва, така отдели от свободното си време, за да подпомогне тази кауза и да се случат нещата. Той, по принцип, не е спрял да помага по всякакъв начин в различни каузи на нашето общество. И се справил понякога се ядосва за... Да, при това положение е ясно защо го боли сърцето, защото той е отдадена, ако среща равнодушие от среща. Неравнодушие. Неравнодушие. Нас водещи наканят на цената. Показват на цената. Ние излизаме с лицето си, като спонсори. На другия ден в медиите няма нищо. Те
дали от себе си, от чоба си средства, тя ги няма. Добре, нека да ги няма. Обаче следващия момент се показват други хора за спонсори, които нищо не са направили, а нас на няма. Хората, които са нагледали, и то в националното радио, които са нагледали, че ние сме се тъпосали там на сцената с нея и с Радослав, нали, заедно, сме се излезли на сцената, ние сме някакви нахълници, които там се слагат без някой, без нищо. А община Бургас помогнала, Тракийското дружество и някакво читалище, това пише в сайта на Българско национално радио. Не само, че ни отразяват, те подвеждат. Те подвеждат. И аз се чувствам като човек, който излязал на... Аз лично, аз не знам Данчето как е, и излизам на сцената като някакъв натрапник, което най-много го мрази. И как няма да му не мисля, че някой от участниците ви е възприел вас двамата. Не, не участниците. Аз говоря за зрителите на Бургас. Да, защото са най-важни в случая децата. Те не знаят. Те са във възприятие. Те нямат откъде да научат. Ние няма да тръгнем да тръбим какво сме направили. Хайде да се върнем към нещо по-приятно. Момента, в който взехте рояла и го занесохте в училище, каква беше реакцията на децата, на учителите? Цял концерт не направих. Дадаха ни награди. Това е бил момент, който нашето предаване кара сърцето ви да се разтупка. И това беше на моя рожден ден. Ето че има и хубави неща. Ако може да се видите как греете двамата, сега като се сещате. Занесахте им рояла и... Аз се сещам за лицата първо на възпитателите, на учителите, които бяха изключително благодарни и щастливи. След това децата, които направиха първия си концерт, да, наистина пред нас, в момента, с новия роял, в който, нали, открихме, в смисъл, финализирахме това мероприятие, което бяхме започнали с госпожа Ангелозова. И от тук нататък се случиха много, много хубави неща за децата. Те продължиха да покоряват цял свят с конкурсите, в които участват, но в същото време си имаха техен си роял. Нямаше нужда те да обикалят по цял ден, за да търсят къде и да се молят на различни институции да бъдат допуснати да снимат. Това беше един много голям плюс за тях, което в един момент можем да кажем, че даваме стимул не само на възпитателите, но и на децата да се развиват в тази насока, имайки материалната база, за да правят това, което обичат. Но всичко това, което разказвате, предполагам, осъзнавате каква сила могат да бъдат граждани български, които се обединяват около някаква обща кауза. Тук дори не говорим за политика, ето за социална кауза. Вие давате пример. Намерили сте се, не сте се познавали? Не. Пътищата са пресекли на една сцена в Дома на нефтохимика, нали така? Не е точно така. Там започнах по принципа мероприятията, които правим, малко по-преди това са. Да, но искам да кажа, че не сте се познавали преди това. Познавахме се. Да. Вие казвате, гражданите са силни. Не. Силните на деня са по-силни. И ще дам на вашите зрители и на вас друг пример. Тази събота и неделя на крепостта Русо Кастро се направи, те го казват сбор, казват го фестивал, възстановки на годишнината от битката на Иван Александър. Победата на българската победа на Тандроник. Първо, годишнината не беше кръгла. Трябваше миналата година да се проведе тази възстановка. Това честване, те са обикновено се празнува на кръглата годишна. Миналата година измислиха 1000 причини да не я направят. Направиха тази година. Моето съмнение лично и мисля, че съм много близко до истината, ще се направи, защото предстоят местни избори и силните на деня трябва да се изтъкнат, че те са направили кой знае колко велики неща. Та не съм свършил, мене също много му боли. Значи, за да има Русо Кастро тие разкопки там, за да се възстанови тази велика битка, защото тази е последната битка на българите от средновековието. После падаем под първата победа, последната победа. И за нас, за Русо Кастренци, пък и за българите, тя е много важна.
крепостта Русокастрон на гръцки. Също е много важно. Никой не се сети за това място да го възстанови. Сетиха се едни родолюбиви българи от Русокастро най-вече. Повечето живеят в Бургас, но са от Русокастро преди повече от 15 години. Даже 17-18 години. Направиха фондация Русокастрон. Със собствени средства. Със собствен труд. Собствена организация. Нашите зрители най-вероятно са опитвали да правят организация, да видят колко трудно се прави. Със собствени коли ходиха, правяха, струваха, възстановиха църквата. Там има едно манастир. Не е църква, то е манастирче. Възстановиха го. Направиха стенописи, снабди се с икони. Разкриха голяма част от крепостните стени. Голяма част от крепостните стени. Не те, но с техни средства, с тяхно настояние, археологството там не може да пипа всеки, нали? Разкриха се тракийски светилища, две тракийски светилища там, на това място, се разкриха две тракийски. Направиха се подходи. Има една забележителност в Русената дупка, там има много интересна легенда, не е време сега да ги разказваме. Но това всичкото го направи фондация Русокастрон. Направи се възстановки на кръглата годишна преди 12 години. Се направи. Професор Бождар Димитров, областен управител, беше поканен. Да, имаше възстановка. Много народ. Оня ден се прави възстановка. Тие хора от фондацията, никой не ги спомена. Главният организатор, този, който направи всичкото това нещо, нали, от който тръгна идеята. Аз искам да кажа на вашите зрители, че аз не съм участвал в тази фондация. И един лев не съм дал на фондацията. Казвам го, но мен имам боли. Тие хора толкова много направиха, до тогава нито археолози, нито кметове, никой не беше дошло на ума, че та има така голяма забележителност, че те трябва да се покаже на света. Този Ангел Станков, който аз ще му кажа името, той миналата година почина. Тие, които правиха възстановка, ако имаха съвест, не го правяха заради да се изтъкнат те, защото идват избори, първото нещо, което трябваше да направят, да накарат хората да го почитат с едноминутно мълчание този човек. Защото това е нещо, което велико, което направи той. И цялата тая фондация. Няма. Цейно, че няма тая фондация. Времето, минаха ли 12 години, вече те закриха тая фондация, защото тя им пречи, най-вероятно, за нещо друго. Вярно, много неща после се направиха. Ама да. Те бяха вече излишни. Да. 12 години там се копае, се прави нещо, без да могат гражданите да отидат да видят за какво става въпрос. Няма никакъв ред, някаква табела, някакви снимки, някакви обознателни знаци. До тук можеш да отидеш, до тук не можеш. Ери, коя си дата ще има човек, който да обясни за какво става въпрос. Това е голямо нещо. Нищо не е направено, само се копае, дават се по 30-40 хиляди лева всяка година народни пари там да се рое. И следващия момент, там има едно съоръжение, което е третото в далине и в света по значимост водно съоръжение. Доколкото аз, когато идваха на времето, е много отдавна, 100 души археолози и съм ги разпитвал. Даже за тая телевизия щяхме да подготвяме филм, но така или иначе се загубиха записите. Те ни обясниха тогава, че такова съоръжение има в Русокастренската крепост, на Цариград и в Никопол. Другаде те поне не знаят. Такова огромно съоръжение за доставяне на вода. Разкопаха го, поникнаха бурени, поникнаха храсти, поникнаха там. Миналата година пак разкопаха. Какво разкопаха? При положение, че това е разкрито. И сега в момента пак е в бурени. Не може и хора, които харчат народни пари, има много народни пари,
да се бият, а хора, които дадаха началото на това нещо, граждани на Русака, от джоба си вадеха пари, то много пари, да възстановят всичко и ти да ги забравиш. Ти да ги забравиш, да не ги споменеш. Да кажеш, че това е първата възстановка. Ми правиш възстановка ми. Областния управител, поне покани ме. Нямаше областния управител, имаше един депутат от това, от... Няма да казвам от коя партия, и това е. Тие неща, когато човек ги прави, трябва да мисли, ако той не може да разсъждава, да пита хората, кое е съществено, кое трябва да се покаже. Пак повтарям, толкова много неща направиха от себе си тия хора и следващия момент да ги забравим. Те вече ги няма. Има едни хора, които изхарчиха сигурно на 200 000 лева там ги изха... народни пари. И когато се казва какво се направил, първо ще кажеш колко пари си изхарчал народни. Не да казваш, ние направихме или какво си, направихме залата в Бургас, а пък колко пари изхарчахме, защото те са на мене и на тебе тия пари, не са и на тия, които ги харчат. Да. И тя е данъкоплатец, да не е изключвана. Други инициативи, по които работите заедно? Ами ето сега, вие като общински съветник, ще ви помоля да поставите въпроса, имзате от магистралата, от София, нали, влизате в Бургас. Табелите стоят, значи, трябва да хванете пътя за Миролюбово, за Ветрен, Миролюбово, за да стигнете до Слънчев бряг и до Варна. Така е табелата стои. А това е обиската на Българово? Не на Българово. Не. И на Българово също стои. Има първата обиска на Българово също стои, но както и да е. Българово ще е забравя. Миролюбово и Слънчев бряг. Идвате вече, излизате от магистралата, преди Ветрен, нали? Табелата стои направо е Бургас, а на дясно Миролюбово, Варна, Слънчев бряг. Значи вие няма да хванете новия път, който се направи, ами ще трябва да се върнете през Ветрен, защото там пътя е много хубав, да минете през Миролюбово, през там селските пътища, да хванете пътя за Варна и Слънчев бряг, защото вие не знаете откъде да минете, са гледате табелите. Да, някой стигате до новия надлез, който го направиха, пише само Варна, там не е упомената Слънчев бряг, защото има и път за Варна, който вече не функционира. То го има, че той вече го няма. Дилинския проход, да. Който го няма. Не знам защо го няма. Той е по-кратък за Варна, но както е. Защото не е в добро състояние, мисля, че целият път през Дилинския, нали, проход. Нали, уж много правим магистрали, пък пътища, които трябва да се поддържат, ги няма. Та поставяме въпрос на вас, като общински съветник, още при първата сесия, той не иска кой знае какво. Да, тия табели да се махнат и да се актуализират. Това не е общинския съвет, не трябва да потърсим агенция пътища. От тях зависи, не от общинския. Тук става право за Бургас, нали? Именно, защото аз, например, търсих областна управа да се сложи, не знам дали ви е направило впечатление, никъде няма табела Истанбул. А доста туристи минават през Бургас да пътуват за Истанбул. И няма. На къде е Истанбул? Та се лутат. И затова извоювахме на едно място преди завоя за Малко Търново. Да. Пода, Малко Търново, там е на едно място табела, на която пише Истанбул. Това го извоювахме. Това е каузата ви. Нещо споменахте в предварителния разговор за това, че вас ви търсят, пък и вие сами виждате наглед дребни нещица, които обаче създават големи затруднения. Говорихме се за един басейн. Може ли да споменете това в Ветрен? Точно така. Ветрен го споменаваме днеска няколко пъти. Днеска явно ни е едно много хубаво място от община Бургас. Наистина е много хубаво място. Ми във Ветрен говорихме преди началото на предаването за това, че общественият басейн, който е там, забелязах на няколко пъти, че капацитета му не отговаря на хората, които го посещават. Много желаещи има така. Изключително много желаещи, което е много хубаво. Все пак квартала вече се разрасна. Тук не говорим за едно време Житарово или Банево, да, или Ветрен, там както са били. Има изключително много млади семейства, много деца, които посещават този басейн. И това, което наблюдавам известно време, е, че
капацитета на този басейн не побира тези гости, желаещите гости. Но въпреки всичко, те бъдат допускани вътре, съответно взимаем се таксата. Не коментирам таксата, тя е почти незначителна. И тези хора се настаняват на тревата. Периферията, която е около самия басейн, нали, под дърветата и така. Но какво се получава в един момент? В един момент се получава така, че тези хора първо, нали, плащат си макар и минимална сума, но в същото време отиват на тревата. Добре, окей. Но от тревата те влизат в басейна. Съответно с замърсяват. Краката, с които, нали, газят по кълца, защото все пак там има и тревна площ, има и кал, която вкарват в басейна. Това мисля, че не е чисто хигиенично, не е окей. Има, според мен, аз не съм експерт в тази област, има възможност да се разшири самият басейн, не басейн, ами територията, на която могат да се поставят все още шезлонги, така че може да се гледа в тази насока. Това да е интересно. Да се увеличи броя на, шезлонгите. Да, за да може, нали? И в един момент вече трябва да се каже стоп. Ние приемаме до толкова, повече не можем. То в един момент вече нещата излизат може извън контрол. Може би Ветрен хората са разбрали, че има доста интересен план за развитие на стария комплекс за водни спортове. Водни спортове за плуване и за скокове. Това бяха минералните басейни, които са в разруха от колко? От 25 години, 30. Те имат доста амбициозен проект там да се възстановят тези басейни. Освен това да се изгради база, в която пък да се разполагат студенти и преподаватели, археолози, които правят разкопки на Акве Калиде. Интересно ми е, явно, вие живеете сигурно във Ветрен или сте запозната? Запозната сте, но сте запозната какво става във Ветрен. Какви са вашите лични наблюдения? Акве Калиде успява ли? Според мен привлича туристи. Няма вода, вижте, пожари има нататък. Моля? Пожарите... Да, няма да гъсат. Пожари, да, ние гледаме лошите неща. Да интересно място е. Цоня Дражева, стария директор на музея Бургаския лека и пръст, тя вярва, че Акве Калиде може да стане огромна забележителност. Българска и майче наистина ще излезе права. Искате ли да ви кажа какво ми каза тя? Лично на мене. Когато искахме да правим този филм и отидахме и намерихме там на, точно на Акве, когато се правяха разкопките, и знаеш какво ми каза? Ей, това къде е ценното, защото там има римски неща. Да. Обаче, понеже турската държава дала 500 милиона, ли беше, че изнъжа за цифрата, колко хиляди лева беше дала, и наблягат на това, което е през османския период. Те са направили само възстановка на банята от османския период. Но тя го каза, от нейните уста съм го чул, лека и пръст, аз съм го чул. Да. Твърдя за думите си, защото съм го чул от нея. По-важно е това, което е било през Рим, то бе по-ценно. Но което дава парите... Тогава ние не можем да се сразим на турска държава или на турски концерн, че е дал пари. А тогава в този момент българска държава не е дала пари. За съжаление. Но там разкопките продължават и откритията те първа предстоят. И в друго предаване съм споменал, че говорих с... учени, археолози, историци, професори, те бяха там, се събрали доста народ и един от тях ми каза, тъй като Акве Калиде е римски град, всеки римски град се е изграждал по съвсем ясен и точен план. Тук е входа, тук е форума, тук е банята и ми обясняваш. Ето тук в тази посока има еди какво си, вероятно в тази посока еди какво си, така че 10% от града е разкрит. Но там... аз, нали знаете, съм машин инженер, но все пак имам някакви такива... Горе на Русокастърната крепост, аз ви казах, има изградени тракийски светилища, но няма нищо. Но той е много по-стар от крепостта. И е много по-ценно. Сега, ако отидете, там има драки и не може да ги стигнеш до тях. Там явно... бяха разкрити, беше направено пътека. Там предстои много работа да се върши. Дай Боже, все повече хора да ходят. Вие бяхте поканал наскоро хора от Русокастрите. Това казваха, че постепенно, в събота и в неделя се виждат коли с регистрация извън Бургаска област, ходят да видят Русокастрите. Вие забравяйте, какво ви казаха, че не се допускат до крепостта, защото се правят разкопки. Но имам предвид, че привлича интерес. Привлича интерес в тази крепост. Са шуми по медиите, но нали ви казах,
Там няма направена пътека, защото все пак това е археология. Има може... път до крепостта, нагоре пътека. Не, има и, го, и нагоре има. Но става въпрос, че да отидеш до това място, там да имаш табела, защото ние не ходим. То е хубаво да всеки един да се качи, ама то всеки един, ако се катери по стените, те хептен ще ги поразим. Но трябва да има първо човек, който да те отведе, да ти обясни за какво става въпрос. Второ, да има някаква снимка, хората да видят какво всъщност е представлявало това нещо. Защото да, не, 3D явно, модел, не да, 3D модел. Дали, какво представлява, за каква му е функцията, ери къде си, какво има. Тие неща, елементарните неща ги няма. Ние само купаем, роем следващия момент, то се руши, защото всяко едно нещо, което се разкри, да. Тя природата ни чака. Дали ви казах за това съоръжение, то се руши и то се руши, ама с часове се руши. Вие... А хората като отидат там, а като види тия неща, нали, като му, има кой да му обясни за какво става, като му каже за битката, че това е много важна битка, повечето хора не знаят, което е Русо Кастро. Камо ли за битката да знаят? Аз нали разговарям с хора, къде беше това Русо Кастро? Нали, питам откъде съм от Русо Кастро. Къде беше това Русо Кастро? Ма то от кой лакарик е? Ей, такива неща. И то хора от, нали, с образование и такова. Както и да е, тия елементарните неща ги няма. Да има една табела, да има едно такова, вери колко се цъш, има човек, който може да ви обясни, защото не може непрекъснато да има. Събота или неделя или там, да има и два часа. Един човек, който и като отидат хората, да се запознаят като, както ви, трябва. Ето ви една задача за следващия общински съвет в въпросната община, в чието пределя е Русо Кастро. Следващия общински съвет понеже да се вземе такова решение. Понеже да... казахте, вас търсят, ще ви кажа, има една приказка, хората чукат там, където знаят, че им отворят. И затова на търсят. Аз вече цял мандат, не съм общински съветник, обаче хората първо мене търсят. Първо мене търсят, защото знаят колко неща съм направил, без държавни средства, без да си имам властови позиции. И затова търсят мене. Не търсят властта. А Съюза на българските командоси получава ли примамливи предложения, неприлични предложения, всякакви предложения за вливане в някой политически проект? Търсят ли ви? Защото вие сте организирани, дисциплинирани, познавате законите при всички положения. Ясно е, че сте патриоти, след като сте били част от силови структури на държавата. Получавате ли такива? Интересно ми е дали ви отправят такива предложения да се влияете в някой политически проект. Ако отправяте въпроса лично към мен, да. И лично като цяло, към вас, като цяло организацията, нали, тя е свързана с доста хора. Няма как, нали, заедно тези хора да отидат в дадена политическа формация. А вие имате различни убеждения политически? По принцип аз винаги съм твърдяла за себе си, че аз нямам. За мен цветовете в България на партиите са един цвят. Важни са хората, важни са каузите, важни са принципите, които изповядват и нещата, които ще свършат за нашия народ. Няма значение за мен цвета на партията. Като цвят, абсолютно отдавна съм казала, че по никакъв начин няма да вляза в някаква партия заради цвета на партията или моето. Ще вляза само заради убежденията, които имам и хората, които са лидери там в нея. Но отдавна така избягвам да се включвам в такива формации, защото нищо хубаво не виждам. Напротив, ако не съм политически обвързана, както аз не съм, получавам много по-голяма обществена полза. Обществена помощ и имам полза за обществото в това нещо. Защото мога да отида на всяка една партия, да поискам дадено нещо, което зависи от партията да се свърши в полза на обществото. Иначе нещата няма как да се случат. Аз лично избягвам такива политически... Интересно ми е наблюдението ви жените в българската политика. Принципно такова разделение между мъже и жени звучи възглупаво. Нали? То няма защо да си делят мъже и жени. Или вършат работа, или не вършат. Но вашето впечатление, жени, лидерки, има ли такива силни дами в българската политика, които ви впечатляват, без значение на цветовете? Не мога да кажа, че няма. Не мога да кажа, че няма. Има доста образовани жени в България. Аз мисля, отдавна сме... Аз говоря в политиката конкретно. Да. И не само. Нали? Да. Като цяло не е само. Но отдавна сме минали този период, в който, както вие сам казахте, да се делим на мъже и на жени. Има доста образовани хора, които имат голям капацитет да помагат на нашето общество.
и да следват целите на обществото. И наистина, като казваме обществото и народни избраници, нали, тя думата го казва народни избраници, някои хора се забравят като цяло, че народът ги е избрал. Господин Кузманов, направим впечатление, че госпожа Лазаринова отговори като политик. Като издарах тази въпрос. То всичко е политика. Много така, много добре отговорих. Не, то всичко е политика. Шегувам се, разбира се, нищо обидно не влагам в... Тя не спомена за паметника, който... Това е друга ваша кауза, така ли? Ваша лична или на... Не, наша лична. Група от хора. Ама от ние пак тръгна. Пак е на Съюза на командостите, значи Съюза на командостите не може да представлявам само аз. Това са всички хора, които стоят зад мен, естествено. И хората, които ме подкрепят в тази организация. А вие ръководите както... организацията за Бургас, така точно ли? Точно така, да. Както винаги сме правили, събираме се и решаваме какво можем да помогнем. И преди време излезе в нас, всъщност не преди време, още от самото начало, когато се случи... убийството на нашите полицаи, защото за мен това е убийство на трапезица. Тогава ние решихме, че промените в законите ще бъдат нашата кауза. Бориме се все още, но предвид ситуацията в държавата, че нямаме действащо правителство легитимно, което да изобщо да обърнем внимание на проблемите на обществото, тогава ние си казахме, че паметта на тези момчета трябва да се запази и те да бъдат точката, от която да се тръгне относно промената на законите в България. И решихме, че на това място ние ще изградим паметна плоча, за да може да се помни тяхната саможертва. И тук преди няколко месеца съвместно с ОД на МВР Бургас направихме една инициатива, едни благотворителни стрелби, с които събрахме една сумичка и подпомогнахме вече започната тяхна кауза за изграждане на този паметник и ние де-факто подпомогнахме тяхната кауза. И сега живот и здраве да очакваме да се открие и пак да напомняме, че такива неща в България трябва да се обръща малко по-дълбоко внимание. Еми да, тези ваши колеги практически спряха с телата си. Също. В една много сложна ситуация. Други хора, които заплашваха български граждани. Тази катастрофа можеше да стане в друга точка, с много повече хора. Няма да се връщам към нея. Да, няма да се връщам, защото информацията, дезинформацията, която са имали тези момчета, но тези момчета направиха това, което чувстваха като свой дълг, да застанат с телата си. Да, това направиха те. А тук вече нали, друг въпрос е дали са достатъчно обучени кадрите, дали имат достатъчно капацитет да правят подобни спирания на автобуси. Това вече нали, го оставям като една друга тема, която... Да, за да излезе някой да спре с автомобил. Няма достатъчно обучение. В смисъл, минават една школа, след това почват работа в полицията, нямат периодични обучения. Нещата се променят в ситуацията в държавата и не само като цяло в света. И тези хора нямат подходящата подготовка, което нали е факт. Ами, предаването... Господин Кузманов наближава своя финал. Толкова много разнообразни инициативи, в които се включвате заедно, вие и вашите приятели от Съюза на българските командоси, освен паметника, освен подкрепа на таланти, които съхраняват Странджанската песен, други общи кампании, каузи, обмисляте ли или чакате те да ви намерят? Буквално без да се обиждате, да ви дръпнат за ръкава. Нали? Има един такъв израз. Дръпват ви за ръкава. Да... Готови сте. Готови предстоят сега избори, понеже говорим за избори. Предстоят избори. Местни избори. Нека нашите зрители и въобще българския народ да види кои са политиците, които са изхарчили народни пари. И за какво? Изхарчили доста народна пари. Еми, сигурно има нещо, нали? И тези, които са направили много неща полезни, да преценят. Трябва ли да продължават да ги избират тия, които харчат народните пари и в крайна сметка държавата намалява, хората бягат. Или трябва да се обръщат да дадем път на хора, които работят, които правят нещо, правят го с собствените ръце, собствените умения и с мисъл, че това, което правят е полезно за хората,
ако те продължават да избират тези, които са силни на деня, им дават по някакъв лев, нали? Дават им някой лев, за да гласуват за тях. Вкарват ги в комисии, назначават близките им на някакви такива апетитни длъжности. Държавата ще е на това положение. Госпожо Лазаринова, вашето обръщение към нашите зрители, какво ще бъде на финала на предаването? Няма да им казваме, щом една нежна, грациозна жена може да е командос, значи вие можете всичко и нямате никакви оправдания. Това няма да им казваме. Не, няма да казваме това. Нека хората да избират по съвест. Да избират по съвест, да мислят наистина преди. Вижте, много пъти съм казвала това, че обикновено хората чакат, като в супермаркет на тях да им се предложи подходящи кандидати, но това няма как да се случи. Нещата се случват единствено в нас вътре и ние самите трябва да променим нещата. Така че всеки, който изпитва тази нужда и има подходящи знания и може, нека да застане и да се бори за каузата. Добре, благодаря ви. Йорданка Лазаринова от Съюза на българските командоси и господин Иван Кузманов, общественик и продуцент на предаването. Днес бяха наши гости. Благодарим за това участие, за това, че споделихте какво ви радва и какво не ви радва. На вас, уважаеми зрители, до нови срещи.